Да речем, че си купувате нов смартфон. Вероятно, повечето от вас веднага си купуват и протектор за дисплея. И това е нормално. Напоследък смартфоните стават все по-скъпи и е добре да им предоставим максимална защита. Разнообразието от протектори обаче е толкова голямо, че изборът става доста труден на моменти. Иначе казано, важно е да се ориентирате в тази джунгла от протектори и да знаете по какво точно се различават. Най-малкото, за да изберете най-подходящия протектор за вашия смартфон. И така. Аз съм Николай Великов, за който не знае, а в това видео ще се опитам да ви разкажа по-нещо за основните видови протектори на пазара. Или поне за тези, които аз съм срещал. За целта взех от Sistio.bg няколко различни протектора, за да ви ги покажа. Видеото очевидно е заснято благодарение на Sistio.bg, като посланието им към вас, потребителите, че който ще купи протектор от тях, на място в магазина им разбира се, те ще му го залипат безплатно. Това е просто и ясно. И така, започвам с най-обикновените протектори от едно време. Най-вероятно са ви познати под името фолио. Това не е стъклен протектор, това е обикновен протектор. Неговата цел, още от едно време, е да пази дисплея на смартфона от дръскотини, докато е в джоба ви. Става въпрос за по-елементарни дръскотини от монети или от ключовете в джоба ви. Тези протектори, лично за мен, са ми най-трудни за залепване. Ако успея да залепя един от пет, значи съм окей. Често не успявам. Сихтия.бг, предвид опита, който имат, обаче, ги залепват перфектно. Всеки път. Всъщност, тези протектори тип фолио са и най-ефтините протектори за смартфони. След фолията се появиха и стъклените протектори. Те са по-готини от фолията, най-вече заради Четири причини. Първо, предвид, че са стъклени, усещането пред допър е съвсем логично, много се доближава до естествения допер с дисплея на смартфона, който също е стъклен, очевидно. Второ, имат олеофобно покритие, което прави допера с стъклото още по-нежен, плавен и мек като кадифе, ако мога така да се изразя. Приятно. Е. Разбира се, олеофобните покрития, независимо дали са на протектор или директ на дисплея на смартфона, с времето и употребата падат. Но определено можете да им се насладите, докато ги има. Между другото, това е още една причина да си слагате протектор. Можете да го сменете на няколко месеца, само за да ви е по-приятно олеофобното да покритие. Трето, стъклените протектори са по-твърди от фолията и предоставят по-голяма защита от надраскване. Освен това, осигуряват и в някаква степен и защита от изпускане. Не че стъклата са нечупливи, напротив, просто падайки, стъкленият протектор поема част от стреса върху дисплея и би могъл да предотврати щупването му, което си е плюс. И четвърто, за мен лично стъклените протектори са по-готини, защото се лепят доста по-лесно от фолията. На практика, що ма се справим с лепенето им, в повечето случаи, значи сигурно всеки може. До тук всичко е супер. С стъклените протектори обаче се появиха и хаоса, и все по-гръмките маркетингови послания по котиите, което може да бъде доста объркващо. Тук вече трябва да внимавате. Първо се появиха най-обикновените стъклени протектори, или така наречените 2D стъклени протектори. На практика те са като фолио протекторите, просто са изработени от стъкло. Поставянето на тези протектори очевидно е лесно. Или поне така изглежда, е когато ги поставя някой, който вероятно е поставил хиляди протектори в живота си. С появата на леко извитите дисплеи при смартфоните или така наречените 2,5D дисплеи, се появиха и 2,5D стъклените протектори. Знаете ли тези дисплеи? Те вече са навсякъде около вас. Почти всеки дисплей има лека извивка на защитното стъкло от ляво и от дясно, за да направи управлението с жестове по-приятно и някак по-естествено. Не ги бъркайте с извивките дисплеи на Galaxy S10, но 10 и 530 30 по, например, и така нататък. Става въпрос за съвсем леките извивки само на защитното стъкло на дисплеите iPhone 10 тук е добър пример. Има плосък дисплей, но с леко извито защитно стъкло на дисплея от ляво и от дясно. При тези дисплеи може да се използва както плосък 2D стъклен протектор, така и 2,5D стъклен протектор. Визуално разликата е, че при 2D протекторите самият протектор не покрива 100% от широчината на дисплея. Ето тук на моя телефон се вижда доста добре. Ако се сложи 2,5D стъклен протектор, той ще заема цялата широчина на дисплея и тук няма да има този лек дискомфорт. Какъв стъклен протектор ще изберете за този тип дисплей, зависи с цяло от вас. 2D протекторите правят леко ръбче, там където свърша протектора, а стъклото на дисплея продължава още малко в изивката. Това може да внесе лек дискомфорт при управлението с жестовете, но при залепването става по-лесно, а и самите протектори издържат повече. 2.5D протекторите покриват всичко и изглеждат по-добре. Звучи логично и да предоставят по-добра защита, покривайки и леко заоблените краища на дисплея. Също логично, бидейки на първа защитна линия, те ще се изчупят по-лесно. Което е добре всъщност, защото протектора ще поеме част от стреса при евентуален удар и ще намали натиска върху дисплея. Все пак, вие избирате. Варианти има. Аз съм избрал 2D протектор в случая, защото поне до момента не съм забелязал да се изпускам смартфон често. Но за мен това вариант е окей. Okay. С проявата на смартфоните с извити дисплеи обаче идват и така наречените 3D протектори. И тук започва мазалото. 3D стъклените протектори на практика са извити стъкла за извитите дисплеи на смартфоните, като залепващото покритие или лепилото е само в краищата на самия протектор тук по средата, където е стъклото, няма ли пило. Това решение не е най-доброто, най-малкото, защото има опасност тук по стъклото да остане малко въздух, което е проблем, защото така се намалява чувствителността на екрана. Освен това, тези 3D протектори не са и толкова здраво залепени. Ако се спрете все пак на 3D стъклен протектор, имайте предвид и още нещо. Тези протектори налагат и по-старателното избиране на кълъв за смартфона. Ако калъфът се докосва до краищата на 3D протектора, би могъл да го размести леко, защото има лепило само там по края, което ще доведе до навлизането на въздух под протектора и съответно нищо не правим. Все пак, Лепилото, както казах, е само тук по краищата. 5D протекторите вече са като лявата лента на Цари градско шосе. Манна, небесна. Те са супер. Имат лепило по цялата повърхност, не само по краищата. Залепването е по-здраво и би трябвало да имат по-добра чувствителност пред отпери, спрямо 3D-протекторите. Това последното няма как да го проверя, но логиката е такава. Освен това, при 5D-протекторите не е чак от такова значение какъв кълъв използвате. Той е далеч по-трудно би могъл да разлепи целия протектор, защото отново лепилото е навсякъде, по цялата повърхност. Тези 5D-протекторите са супер. Има и още един тип 5D-протектори. Това са. 5D UV протектори. Те са по-скъпчки и лепенето им е доста по-трудно. На практика при тях има тубичка със специално лепило, което се разнася по повърхността на дисплея на смартфона, след това се поставя протектора и следва изпичане на лепилото с UV лампа. Процедурата отнема поне 10-15 минути и си е сложна работа. Не са много популярни основно поради три причини. Първо, заради по-високата сцена. Второ, заради по-сложното поставяне и трето, заради по-трудното отлепване, ако щупите протектор и решите го подмените. Ако не се внимава при примахването на стария протектор, може дори да щупите дисплея. Питате се кой изобщо би ги предпочел тези протектори в този случай. Изчакайте малко и ще разберете. Освен всички тези протектори, има и още. Китайци се набързо изобретиха няколко нови измерения в физиката. 6D, 7D, 8D и мисля 9D протектори, кои знае още какви всевъзможни цифри за едно и също. Питайте ме, какво е новото при тези 6D, 7D, 8D, 9D и така нататък протектори. И да ме питате, и да не ме питате, не мога да ви отговоря. Едва ли някой може, всъщност. Поне за мен, разлика измежду всички тези дета няма. Ако вие сте открили, коментирайте под видеото, така ще си помогнем взаимно. Има и още нещо, с което китайците хвалят протекторите си. Това е често изписаната с големи букви 9H твърдост. Някак естествено си представяте супер твърди стъкла с изразливост 9 по скалата на МОС, предполагам. Е, не е това. Объркването с скалата на Мос със сигурност идва от цифрата 9. Трябва да знаете обаче, че ако ставаше въпрос за скалата на Мос, цифрата трябваше да бъде 9, само 9, без хаш. Освен това, ако ставаше въпрос за скалата на Мос, 9 твърдост би означавало, че само и единствено диамант би могъл да надраска въпросния протектор, което е смешно. За сравнение, дисплеите през съвременните смартфони с горила глас защитно стъкло, което се драска още при степен 6. Възможно ли е да според вас стъклен протектор от 10 или 15 лева да издържи до степен 9? Естествено, че не. Така че, не. Изобщо не говорим за скалата на мост. Това 9H би трябвало да е твърдостта по скалата за твърдост на моливите или по-точно на графита при моливите. Най-използваните моливи с твърдост на графита около HB, което е някъде по средата. 9H твърдост при стъклените протектори си е върхът на сладоледа, което означава, че протекторът е супер твърд и устойчив на дръскотини. Каква полезност има в това сравнение с кафета при моливите, не знае, вие преценете. Факт е обаче, че тези протектори ще предпазят смартфон от монети, ключове и друго. Така че не обръщаме внимание на маркетинга, държим си на това, че издържат на надрасквани. Да кажем, че това са основните видове протектори на пазара. И докато изборът за това какъв протектор да изберете е изцяло ваш, ето е още един важен момент тук. Важен, за собствените на най-модерните смартфони, вградени в дисплея сензори за пръстови отпечатъци. Поне за момента има два вида вградени в дисплея сензори за пръстови отпечатъци. Това са оптичните и ултразвуковите. Оптичните разчитат на светлина, за да се направи 2D снимка на релефа на пръстите ви, докато ултразвуковите разчитат на звук, за да направят 3D изображение на релефа на пръстите ви. Заради принципа си на работа обаче, трябва да се съобразите с някои неща при избора на протектор. P30 Pro, например, има вграден в дисплея оптичен сензор за пръстови отпечатъци. При тези оптичните и вградени в дисплея сензор за пръстови отпечатъци можете да слагате всякакви протектори. Няма проблем. Може да е фолио, 2D, 3D, 5D, 5D и UV стъклен протектор и каквото още решите. Аз препоръчвам този. Между другото не обръщате никакво внимание на кутиите на протекторите. Те всеки път могат да са различни, защото предлагането е огромно и производителите на протектори са твърде много. Те самите сменят котиите си, да не говорим за новите производители, новите, новите и така нататък. Важното е да знаете какъв тип протектор искате и да си потърсите такъв. В конкретния случай смятам, че най-подходящ е този 5D протектор, което означава, че е извитен, за да обхване извивките на дисплея и че има лепил навсякъде. Отново, ако си го закупите от място от магазина сихтия.бг, те ще го взетят безплатно. Ако обаче имате Galaxy S10, S10+, Note 10 или Note 10+, нещата рязко поемат в друга посока. Те са сграден в дисплея ултразвуков сензор за простовид отпечатът и той няма да работи с какъв да е протектор. Дори да увеличите чувствеността на дисплея и да изтриете и добавите на ново простовидът си отпечатък, обикновените 2D стъклени протектори и 5D извихите стъклени протектори няма да работят коректно. Поне при моите тестове е така. Всъщност, това е и причината Samsung фабрично да сложат протектор тип фолио на смартфоните си. Това сте го виждали в ревюто. Ако решите да смените фабричния протектор обаче и държите в градения дисплея сензор за пръсти и си да работи коректно, изборът се свежда до ново фолио или 5D UV стъклен протектор. Само при тях Вграденият в дисплея ултразвуков сензор за прости отпечатъци ще работи коректно. Препоръчвам ви да сложите същия протектор като оригиналния. Това е оригиналното фолио от Samsung. System.bg го предлага за 12 лева бройката или 20 лева за 2 броя. И при него, ако отидете на място, ще ви го залипят безплатно. Предпочитам фолиото, защото. 5D и UV стъклените протектори, както вече казах, са по-скъпи, слагат се по-трудно и се махат по-трудно. Фолиото си е ефтино и готино решение. Освен това оригинално. Какво излиза? Има протектори тип фолио, има две d стъклени протектори, които са си по-сечко казано плоски има 2,5D стъклени протектор, които също са плоски, но леко извити в краищата, за да защитат 2,5D стъклона дисплея на смартфоните. Има извити 3D протектори, но с само в краищата. Има извити 5D стъклени протектори, но с фулгу или лепило навсякъде. И 5D UV стъклени протектори, които са скъпи, залепват се трудно и се отлепват още по-трудно. Това е. Протекторите са готино нещо и се надявам да съм помогнал да си изясните за вас какъв протектор искате да си поставите на смартфона, а в някои случаи какъв трябва да искате. Благодаря на вас, че ме подкрепите и разбира се, благодаря на сития.бг за това, че направиха това видео възможно. От мен до скоро, а вие се абонирайте за канала и разбира се, бъдете здрави!